Наистина, погледнато от тук, това е един европейски парк. Тези, не само паркове, тази инфраструктура, която правим в момента, доближава града ни до това, което искаме да бъде. Има още много обаче и говорих преди малко с гражданка, която живее от другата страна и разбира се, че предвиждаме следващ етап на реконструкцията на парка, но аз мисля, че спокойно можем да застанем днес пред вас и да поискаме вашето доверие за още 4 години, защото вие вече знаете как работим, знаете, че когато имаме точни графици, ги спазваме. Не е лесно, тук има и представители на фирмите и те знаят много добре как ги пресираме, как ги санкционираме. Даже днес, не днес, ами вчера наложих една санкция от 3000 лева, наредих да я наложат, нищо, че съм в отпуск, но пък по този начин можем да си свършим работата. Така че аз наистина се обръщам сега към вас с молбата на 23-ти следващата неделя да излезете, да гласувате, да знаете, че се гласува освен за кмет и за общински съвет, защото кмета трябва да бъде подкрепен от общинския съвет, за да може да си свърши работата. Тук са моите колеги, с които работим и на които разчитам. Останалите ще си ги пуснем след спокойно, имаме цялото време на света. Нека да го направим да е хубаво. Откриваме парк. Това е най-важното, най-ценното. И ето балоните вече тръгнаха, вижте го.